Значи, Стивка се е бала с Гилев и му е духала и наистина е много долно същество. Ние какво да кажем по въпроса? Освен че съм стапана. Не знам, аз нямам какво да кажа по въпроса. Това не е въпрос. Ти ли го съобщават? Ама Това не е въпрос. Няма какво да отговоря. Освен че това е ваше лично мнение, който иска това да прави, това си е нейн живот. Аз, когато ти казах да не прави такива работи, тя не ме послуша. Така че сега вече мога да се блъска главата. Я във връзка с теб. Я! Не думай! Но, той тако Саш ме отцапа. Откачалко, много си тъл. Май по-яко червен това. Но не се и това ще стане. Много е яко това червен. Хубаво сама. Добре, малко хако. Аз съм малко хако. Тя ми вика просто звъни ми. Аз си викам гани ми.